Здравейте хора, аз съм Shadows. Днеска ще снимам с Павлин, Пламенов. Да. Те. Тофли си хилър, нали? Да. Почвам. Добре. Да, точно отгоре всъщност тогава те. Да, точно. Те си ми казвам. Я ще гледам се възстановявам дори на време. Хилър. Давай. Ако нямаш мана, излизаш и си възстановяваш. Да те нападне нищо спокойно. Ама аз нямам За какво бягаш, бе? Не бягаш. да се зарисна. Маната ти е пълна. Значи. Ай, хилвай, бързо. Давай. Ари, давай, бе. Като си кажеш. Пален драк. Нищо на папа ще ти има. Абе, моята са види. Глупе мой на сили. Тот бой ще замине много бързо. Булите там после може да променяш. Ама не знаеш, че аз съм пораснена и ще трябва да го греем рано. Не говоря за това, майче. Късно и меч. Давай, спокойно. Защо? Вален дракон. Чикна по-на кръв. Виж, може да... Да. Не. Ай, ти много. Как го казвам? Как върна съм на там? Кивай! Добре хил на мене. С хил ще на папа Гален дракон. Ще помогна. Ти биш ли му димичета? Дали му давам къш. Не да е хубаво да му даш. Аз те гледам по-бързо му гледаш. Аз нарочно ще я правя. Направо припаднах, че... Аз нарочно ще я правя, събирам енергия, после ще кътна. Продължава да лагва. Иди. Чакай бе, да съм изтекал си лърч. Я виж колко ще бия с огънчето. Трябва да е нещо с критикал, ще значи. Доволен? Сега с първата атака бия по 361 с критикал. Аз тук съм доволен ли си хил на 200, 2200? Леле. Първата атака бия 200. Значи. Хилва, аре. Да, бе. Аз гледам в това. Така, добре критвам. Накрая колко ли ще му изръж? О, добре, по 1300 вече почнах да критвам. Добре, бе. Почна да пада бързо. Нищо другото. Много бързо. Чакай, че аз ще трябва да се Иди. Бум. О, добре. Като може да бия по 3000 някъде тогава. Идвай, хилвай. Набих 666. Нека ми имаш повече кръва. Покажи себе срещу мене. Чек ти с хилвай. Това не беше вердилата. Тофли си. Давай. Смогай. То ще ми излезе отгоре тогава. Давай. Ще излезе като стана на песен кръв. Той по толкова смеха каските. Като станеш на около 1000, тогава ти го казвам. Добре. Сега съм на около 2000 кръв. Не съм. Близко съм. Ще му заплати, бе. Това е маршал. Миро, знаеш кога ще седя тук, мене да му атакува пък да... Давай, Миро. Атакувай. Аз се го чакаля. Няма да... Вече бия по почти 1000 без критикал. Така, добре, бе.
Почна с хилър да се одобряваш. Да хилваш. Вот, просто много път. Знам, почва да хилваш. Бегай. Почва много да лагва. Почва много се Да ми не лагва. Хилвай. Не мога. Отивай се възстановявай. Бързо отивай се възстановявай. Човек. Да. Ей сега. Айде хилвай бързо. Не мога. Имаш мана. Сега че възстановявай бързо. Ей сега. Отивай се възстановявай. Айде, че защо? Ко правиш, бе? Отизе. Айде ще му изръса накрая един критикал. Още от сега. Да умери. Като почва бия колко там. По 2000 с критикал. Ще 2000 с критикал. Още веднъж ще използвам торнадото и огънчето няколко пъти и критвам. Чуле? Е на колко? Виж на колко и на два така. О, добре, критвам. Готов ли се? Чакай. Критвам. Ди. 10. Тъй. Пак ще критна. Имам енергия. Да. Чакай, не още. Малко мана. Иди. Критвам. 4. 6-7 хиляди без критикал. О. Добре. О, имаме още енергия. Хакам по... Знаеш колко енергия имам? Пак ще критвам. Критвам. Добре, много бързо падна. Още енергия имам. Вали! Сега няма го убивам. Ще гледам събера малко енергия сега. Ставай бокс, че аз го... Иди. Бум! Да, направо бум. Енергията ми свърши. И хора, това е всичко от мен. И до следващия епизод. Да. Аре.